Български студенти, които учат в чужбина и са по-близо до политическите събития и реалности в Средна и Западна Европа, са в основата на гражданската инициатива "Обединени идеи за България". Целта на неправителствената организация със същото име е да направи страната ни по-добро място за живеене и развитие. След месец в София се събира и така нареченото младежко правителство в Сянка, в което младежи по комисии, съответстващи на основните ресори в Министерския съвет, ще дискутират как да се подобри ситуацията в България. Инициативата на младите хора се подкрепя от Европейската програма "Младежта в действие". Нели учи бизнес в Англия, а Александър икономика в Германия. Днес двамата с удоволствие показват цветната градина пред Народната библиотека на своя приятел Пако. Казват, че са приятно изненадани от новия облик на София. Вярват, че бъдещите промени в България зависят и от тях. Нашата цел е чрез проектите, които организираме, да насърчим повече млади хора да се включат активно в гражданското управление на България. Специфичното при нас е, че успяваме да съберем хора българи от цял свят. Искаме да изместим акцента върху действието, т.е. осъществяването и реализирането на тези проекти. Ще им помагат доказали се личности в бизнеса, културата, медицината, като Нешка Робева, доцентът Анаш Терев, Благой Рагин. Проектите им са от доста екстравагантни, като да се ползва повишената сетивност на хората с увредено зрение за прецизни прегледи на други пациенти при съмнение за рак на гърдата, до образователни кампании, биотуризъм и опознаване красотите на България. Проекти, целящи съвсем простичко да изчистят даден квартал. Или пък по-големи, да създадат едно усещане у повечето българи, най-вече младите като основна целева група, че като цяло нещата зависят от тях. За конференцията през септември вече са събрали 115 участници. Ентусиасти, които се очудват на въпроса дали не си хабят ваканцията с тези занимания. Напротив, смятат, че да трупаш опит по този начин е нещо естествено и част от кариерното им развитие, посветено на България. За да докажат, че наистина има млади българи и те имат не просто възможността да отидат и да се реализират в чужбина, а напротив, пред тях стои избора да работят за създаването на България, каквато искат да бъде. Аз уча в Англия в момента. Въпреки това, като завърши, се радвам да се върна и да работя в България.